Не казвам, че трябва да се пробва от всеки, но тъй като така имам някакъв катерачески опит в зала, просто ми е куриозно по тия скали. Ето тук на Черни връх. Ето така ми се струва, че мога да се кача горе на този връх. Но нека да видим как този експеримент ще протече. И пак казвам, това не е за всеки. Имам някакъв опит все пак с катеренето и е сравнително ниско. Не изглежда нещо опасно, ако човек има 3 опорни точки. И се опитва да не се подхлъзва естествено, да хваща добре с ръцете. Ще видим ако стигна там. За съжаление няма кой да ме снима как го правя. Затова ще ви пиша за резултата в коментарите. До следващия път. И не го пробвайте, ако нямате вече изграден опит с годините. Пак ви казвам, опасно е. Не изглежда толкова лесна работа. Ето стигнах до тук. Обаче от тук нагоре има едни момчета горе, които си пускат музика. Не знам дали осъзнаят, че отдолу има човек. Искаха и да се изхождат. Знам ли ги. Ще се пазя. Но все пак трябва да е разумно. Човек трябва да знае къде да спре. Това е чудесна гледка. Но до тук се оставам. Това не успях. Не успях, просто в един момент става много рисковано. И се отказвам. До следващия път. Това, което обаче открих, не беше просто някакъв връх, ами боровинки. Ето червени боровинки. Български, на място, където хората не смеят да отидат. Ето ги. Паднаха. И са много вкусни. Сега ще ги изям. Някой би се страхувал и си мисли, че са отровни. Според мен са направа като мармалад. Като най-вкусното сладко. С витамин С. Това трябва да е директно здраве от природата. Насърчавам ви в подобни неща. Не катеренето. Това е доста екстремно. Да катериш, да падаш, да ставаш. По-добре се ходи по пътечката и си хапвай горски плодове за здраве. До следващия път.